Среден Пирин, на площ от почти 760 хектара, се простира резерватът Ореляк. Той е обявен през 1985 година с цел опазването на местните еталонни букови гори. В по-високите части на защитената територия те са със семенен произход. В резултат на естествените процеси на отмиране и на възобновяване, дърветата са на различна възраст. Местообитанието постепенно добива мозаичен характер, подобно на старите гори. В ниските части на резервата обаче се наблюдава съвсем различна картина. На места все още ясно личат следи от стопанската дейност в миналото. Тук гората е едновъзрастна, със смесен издънково-семенен произход. Много от буките са с причудливи форми, в резултат от кастренето им за листников фураж. В допълнение, опадалите сухи дървета в гората са малко, защото част от местното население все още ги събира неправомерно за огрев. На места в резервата има и открити територии, обрасли с тревиста растителност и хвойна. Разнообразието от местообитания създава подходящи условия за заселването на голям брой видове. Да се срещнем отблизо с някои от обитателите на резервата Ореляк. Първите предвестници на пролета се появяват преди още гората да се разлисти. Със своите песни мъжките птици огласят територията си, опитвайки се да привлекат партньорка. Наближава новия размножителен сезон. Двойка белогърби кълвачи отглежда потомството си на твърде нетрадиционно място. Те са сред видовете, свързани с старите гори, и гнезденето в периферията на резервата се оказва предизвикателство, тъй като ресурсите тук са ограничени. Широко разпространените птици, като тези лъскавоглави синигири, не са толкова придирчиви към условията на средата и са построили гнездото си доста ниско до земята. На пръв поглед той изглежда уязвимо, но входът на хралупата е твърде тесен за повечето хищници. През летните месеци, в сянката на Буковата гора, цъфти орхидеята червен главопрашник. С малко късмет в резервата може да се наблюдава и най-голямата европейска пеперуда – голямото нощно пауново око. Сред откритите територии и местата с по-рехава гора масово се развиват червената и обикновената хвойна. В тези гъсти и бодливи храсти
гнездят редица видове птици, като тази двойка черноглави коприварчета. Хвойните са като жива крепост и тук малките им са в относителна безопасност. През лятото поляните сред гората са обагрени в жълто от нацъфтелия зановец. Той неустоимо привлича безчетно воинство от насекоми опрашители. Тези пеперуди обаче са заети със собственото си възпроизводство. Ярката им окраска ги прави лесно забележими и по време на копулация те са доста уязвими. Голите охлюви също са в период на ухажване. За разлика от пеперудите обаче, техният маскировачен цвят ги прикрива добре в този момент на интимност. Сухите дървета в по-високите части на резервата са дом на редица насекоми. Тук, хранейки се с мъртвата дървесина, живеят ларвите на много видове, например малкия еленов рогач. Смокът мишкар е друг характерен обитател на старите гори. В короната на това дърво се прокрадва млад екземпляр. Той вероятно е тръгнал на лов, но досадно насекомо променя плановете му. В периферията на резервата, в близост до билото, се срещат характерни за откритите местообитания видове. Сред тях е и редкият планински кеклик. Тази двойка е в опасна близост до гората, откъдето ги наблюдава ловък хищник. Мъжкият предусеща заплахата и предупреждава половинката си. Двамата преценяват, че е по-разумно да се отдалечат, а дивата котка трябва да потърси храна другаде. Настъпва есен. Сред опадалата шума се прокрадва дъждовник. Птиците се хранят лакомо, за да натрупат резерви за предстоящата зима. Под белия покров на снега, на пръв поглед, резерватът изглежда безмълвен и пуст. Следите на дивите животни обаче недвусмислено напомнят за тяхното съществуване.
и за нуждата от опазването на тези гори.